Готово да, да. Това метали ли? Тя се разтопи то като такова. Самия мет ли е това? Не, това е медът от голям мускат. Тогава това... Ехо! Добро утро! Та какво сега? Да. Ще питам няколко въпроса за къщата най-вече. Добре. Готова съм. Казвай. Направена е, може би, някъде през може би през 18 век. Защото аз си спомням, че когато за първи път дойдох тук в тази къща, това беше 1964 година, лятото. И дядо ти, като ми обясняваш, казваше, горният етаж е на 200 години, пък долния може би е на 250. Поддържането на една стара къща изисква доста усилия. Да, изключително много амбиции. И този огромен двор, който е много красив, но иска много труд. И при всяко идване първата работа е преобличаме се, вадиме косачки, редачки, всички инструментариум и се започва. Много са захванали в кривите и не става. Така тази задача остава за следващата седмица, докато това не стане факт в парламента, не може да започне да работи по същество. Днес бяха Не, аз говоря за това, дето политиката. Да. Коя политика? Коя политика? Е това, което говорят в момента, какво става в парламента. Какво става? Нещастници. Но преди това трябва да бъдат направени още няколко стъпки и втората от тях ще бъде в понеделник, когато тук на Дондуков 2 са поканени на консултация за 10 часа, а втората по големина парламентарна представа в силата. Баба ти Донка става месечкова, след като се жени за Цочо. Цочо Петков Месечков. А дядо ти е Петко Цочев Месечков. И така. Но там, където е къщата на дядо Петко, дядото на дядо ти, къщата не знам дали ни я събориха, но някои продадоха я. Така. Той дядо ти се ядосваше, че на първия, който се поинтересува продадено, защото аз му казвам рано или късно и тази къща ще я постигне същото, защото просто няма да има кой да се грижи. Той като че ли в някакви моменти свиква с тази мисъл, после решава, че това е не знам си какво. Това е живота, нещата са неизбежни просто. Не се знаете. Не се знае, да, хубаво. Бабата.
На грените, на баба. Стой. Не. Може да го разбира и като да, и като не. Давай. Нали? Не си категоричен да го отрежеш или да, или не. А му казваш нещо по средата и той да си го избере както му харесва на него. Как е? Както партньора пожелава. Повтори. Не. Много добро. Не. Не е така. Не. Не е така пескливо, както ти го правиш. Да. Не. Не. Бабо, ти можеш ли да го кажеш? Не. Я пак. Много добре го правиш. Не. Не. Еми нещо такова е. Нищо такова. Не. Изобщо и двамата толкова обичаме балабанското, а сега му казвам, напоследък имам чувството, че започвам да го мразя, защото виждам само колко много работа има, а че не съм в състояние да я свърша и накрая сяда ми си взимам книжката и кръстословиците, правя си кафе и така. Гледам градината. По принцип много обичам, като дойдем на балабанското, той ми се мерка непрекъснато по някакви места. Там е едно любимо място, което е под липите. Друго там си беше направила и масичката, която по-рано беше горе при камината. Но ти харесва така да го гледаш, просто как си. Да. Как се труди като пчеличка. Непрекъснато той не се спира. Дори сега, когато се уморява много, пак там си беше занесъл един стол и си седеше и си почиваше и след това пак продължава. И някак си... Може би това го връща и в детските му години, когато баба му е живяла тук и той има много хубави спомени от това. Чакай, нека тук остане. Да. Тук да остане. Сложиш? Да. Искам да я сложа тук. Там е малко високо. И това пречи. Не. Това е доста високо, нали? Не мога да стигна до там. Без голям риск. А всъщност какво ви накара да искате да я преобразите направо тази къща? Не да я преобразим, просто да я направим удобна, с всичко необходимо и да отговаря на стила, който на времето е имало тази къща. Предишната. Аз ще го кажа другояче. Дядо си толкова обичаше балабанското, защото е израснал тук, в тази къща и другата къща на дядо му. Дядо Петко. Дядо Петко, на който е кръстен, на баща му, бащата. И така, искаше да се запази, защото се виждаше, че баща му беше много болен по това време, беше получил инсулт. Баба ти Донка се ходеше на работа и се занимаваше изключително с него и не беше в състояние нищо да прави тук, въпреки че това е нейната, от нейния род къщата. И така започна всичко. Желанието да се запази тази къща, да не се разруши. И вече постепенно някои неща ги доусъвършенствахме или
Но тъй като и ние живеехме, работехме и... не, вече бяхме завършили. Ще да кажа и учехме още, ама това беше в началото, първите няколко години. време и стихове пишехме. Да. Не знам и дядо ти много се е променил, разбира се. И аз съм станала много ревлива. Ама така ми... Анушка, знаеш как изглежда салвията? Не. Тук складира да ми набереш ли това? Добре. Най-вече в тъмното не знам как изглежда салвията. Една тенджерка, тук измина една тенджерка. Сложа вода за паста. Тази къща, във вида, в който е сега, дошъл следствие на доста промени. Всичко е било в положителна посока, защото съм искал да запазим характера, духа на къщата, бих казал, и в същото време да направим така, че да бъде здрава, да бъде надежна. Но всичко това изисква, безспорно изисква усилия и някои жертви. В смисъл, жертваш нещо, за да направиш това. За да направиш една крачка към нещо, трябва да се лишиш от друго. И това вече тук е въпрос на избор. Кое е водещо, кое е по-важно и така нататък. Така че това всеки го решава в себе си в живота. Искам да кажа, че така се промениха сезоните през. Едни чайове... Ели ли ги направи? Да. За кого? Май за нея и мама. Ели? Чайовете са преготови. И твоя кафяв вече стана. Не е много по-голям. Причина не е въобще тази къса косичка. А това е... А това сега тук отпред. А това, вижте, моля, бяхме купили от пазара един домати. И тук съм се снимала с този домат. Дядо ти ме е снимал, за да се види колко е грамаден. Тук Петю си мие зъбите с маркуча. Много добре. Много Виж какъв си бил. Да. Зевзека си, зевзек. Я покажи на дядо. Някой направил фотомонтаж, аз не мога да посъпя. Ами не знам. Ах, не дей. Я?
Това е ето онзи чемшир. А това е било като плевня. Тук са гледали някакви животни, когато е имало, и след това тук следваше кухня, в която стая, в която е живеела баба му. Бъдещето на къщата не е необходимо ние да го виждаме, защото някои други трябва да го виждат. Да. И това е трудно за изпълнение, като имаш предвид. Майка ти иска да прави къща. Съфи живее на другия край на географията. Като бъдеще на къщата, то е доста така... Доста мрачно, бих казал. Много мило от ваша страна, че така сте решили да направите това филмче, дето правите всъщност. И че то е за и къщата, и ние от друга страна. Всичко това те са взаимно свързани неща. Бих се радвал много, ако всичко това остави във вас едни добри чувства и спомени. Със сигурност. Как тя мини на по-горното такова, защото тук не можем двамата да ходим. Еми ето, виждаш ли колко е стръмно? Стръмно е. Това се дължи на известна стръмност. Да, така се получава. Давай.